С маймунките се сдобрихме, въпреки че вчера една скочи на малкия на гърба. Ето я, къде е тази? Е също с малко, с бебенци. Ето го бебенцето се вижда. Ето как друга дойде. Просто много се обичаме с маймуните. Мога, мога. Даваме им един вкиснат сандвич да идат. И са много доволни. Взимай маймунка. Аре бе, шумка ни, шумка. Шумка ни едеш ли? Аре ще бек, гледай. На мама да дадем пак. Мама с бебенци. Вижди бебенцето къде. Дай да пипна бебенцето. Дай да пипна бебенцето малкото. Гледай га. Ето, ето, ето. Ето на тебе. Взимай шунка ни еде. Ей, Мико. Сладурчета. Хубава компания правят гората.